Около 5% увеличение на застраховките гражданска отговорност могат да очакват шофьорите през следващата година, прогнозират застрахователи. Цените за Русия са далеч по-ниски, чувствително. Значи средната цена е под 160 лева в момента. Разбира се, дали ако нашите съграждани си направят труда да потърсят, но средната цена е, независимо от кубатурата, на тези нива. 5% в случая означава 7,50 до 10 лева разлика. Факт е, че продължава да пада обхвата на застраховката, което не дава възможност на застрахователите да постигнат едни по-високи нива. Всеки теоретик и глобално наблюдаваш ситуацията, икономист обаче ще ви каже, че това, макар и полезно от гледна точка на потребителите, е много опасно с оглед на платежоспособността на компаниите. Тенденцията от няколко години на постепенно нарастване на цените на гражданската отговорност ще се запази и занапред, естествено съобразена с джоба на българина. По-млади и неопитни шофьори ще продължат да плащат повече, смятат експерти в бранша.